Ало, какво става, катараче? А на тебе какво ти става, Йони? У нас или у вас? Нека да е на твой терен. Подготви се. О, яу! И сега какво? Да ми удариш един voice-over. Оф, яу! Хай, скутарачета! Днес ще съм мисълта на Йони и сега отиваме в Германия, където ще се видя с моя дади, който не съм го виждал от много-много месеци. Нямам търпение да го видя и да си получа луксозните подаръци от него. Надявам се да има няколко турбички на Louis Vuitton, Dior, може и на Just Cavalli. Също така се надявам и на ново Lamborghini. Сега вече съм в автобуса и пътувам към моя самолет и искам да ви го покажа. Говоря за ето това черно Peugeot. Принципно се надявах моя дади да е пратил частния му джет, но за жалост не и пътувам с Ryanair. За жалост нямаше места в първа класа и седнах най-накрая на самолета, но като нов истинско VIP седнах до прозореца, за да може да се насладя на прекрасната гледка. И сега, котарачета, искам да ви покажа ето тези стюарди, които показват тези ефтини колани. Така и не разбрах за какво служат. Нека излитаме. Bye, София и welcome, Германия! Гледам през прозореца и си мечтах да видя някоя летяща чиния заедно с много-много извънземни. Но май няма да е днес. Еми, скъпи приятели! Чакайте само малко да се услугва тук от Телкови. Вече можем да си кажем здравей. Полета беше много на ниво, беше много готин. Имаше тук там лека турбуленция, но всичко е точно. Е, това беше самолет, с който пътувахме. Еми да. Еми така, аз набързо да ви вкарам в схемата. Правим един мини влог от Германия. Отивам да видя баща ми, ще ходим насам натам, ще ви снимам. Да се запознаете малко и с немската култура. И това общо взето. Надявам се да сте добре. И може да коментирате дали вие сте били в Германия и в кои градове сте били. Ай, ще ми извинявате, че съм малко рошев, ама просто бях на отворен прозорец през целия полет и малко ме развя. Ама много топло иначе беше в самолета. Мамата си трака. Аз снимам влог, понеже не съм ти казал. Ето, да видите, вече казнах, баща ми ме зле. Мислех, че ще ме забрави, ама се е сетил за мене. Благодаря ти. Мога кажеш здравей на хората. Здравейте, приятел от Германия. Времето е хубаво. Започва купона. Да, браво. Искам само да ви кажа, че ще ми липсват българските дупки, но ето това са немските пътища. И сега, котарачета, с моя дади отиваме в супер луксозен ресторант. Аз хапнах скаритки и както виждате, те бяха супер вкусни. А сега, котарачета, искам да ви покажа как презентират ето тези спагети с морски дарове. Имам чувството, че са направени вчера. Какво е това фолио, не знам. Направо съм потресен. И ето така ме събудиха в Германия с певачката Цеца. Ето може да видите и Лидъла е по-различен от българския. Ама, не че ви пука да е, ама да. Ай, сами ясно, че нали това е с масло. Ама, иди разбирай толкова сам с какво е. Явно ще се остана гладен. Добро утро на всички. Аз се наспах, въпреки че немците са един час назад, което означава, че не успях да се наспам на луна, но пак успях. И общо взето, сега дойдохме тук до Лидъл да си напазаруваме някакви неща, защото тук е Великден, те са католици, празнуват по-рано от нас. Не са ми плащали за реклама, но дойдохме в Лидъл. И това е общо взето. Като един истински българин няма как да не сравна цените от българския Лидъл и немския Лидъл. Вижте, има делукс серия на крем-брюле и тези две крем-брюлета, остави че са в стъклени купички, после могат да останат за тебе, струват 1,50 евро. Сега вие ще кажете, това е 3 лева, ама за тях е са 1,50 лева, две крем-брюлета. А като тиеш в заведение, едно крем-брюле 6 лева. Бам! И да не говорим, че цялата кутия макарони е 3,50, а в София само едно макарончето е 2 лева. Ще се погледа малко на скъпото. Не ми завиждайте. А, всъщност, завиждайте ми. Понеже аз съм много голям фен на този пудинг, в София 3 лева. Какво да ви кажа? Кажете ми какво да ви кажа. Явно българите сме много големи
Богати сме, много сме богати. Ти българ. Си немец, не се обаждай. Българите сме много богати и големи газари, да мога да си позволим пудинг за 3 лева. А сега искам да ви покажа един щанд, който е празен, но вие искам да познаете какво е имало на този щанд. Да, олио, браво, как познахте? Мога да ставите по един лайк на това видео. Даже продават и фанта, която не се знае с какво е. Бъгнати хора. Еми, скъпи приятели, ние сме готови с пазара. Сега ще отидем до един аутлет на Nike. Мисля, че Adidas има. Там има един китайски магазин, дето продават месо от зебра, месо от кенгуру. То моя дади ви праща целувки за всички мои фенове. Еди, какъв веселяк. Браво. И аз ще карам. Това е много важно, че аз ще карам. Да видите кой е Йони Варша. Ако караш и снимаш, ти е 200 евро глобата, моите момче. Така че внимавай как караш и снимаш. Аз инфлуенсър ли съм или какво, за една глоба 200 евро не мога ме бутна. Окей, няма проблем. Но пък кремчето, което е с 2 лева по-скъпо в България, може да ме бутне. И шофьорът Йони кара. Не знам дали знаете, скъпи приятели, в Германия няма ограничение. Колкото искаш, толкова можеш да караш, но трябва да бъдеш внимателен. Котарачета, искам да ви попитам, коя ви е любимата марка кола. Моята е Audi. Я напишете в коментарите. А сега, котарачета, визим с мен най-луксозния спа комплекс, за да се чипкаме. А сега в момента отиваме в Bad Staffelstein. Ще ви прости, ако не запомните името. Това е минерален басейн с солена вода, нали така беше? Минерална. Минерална солена вода, нали така? Точно така. Значи, аз винаги съм бил скептично настроен към този израз солена минерална вода, но той винаги ми твърди, че е така. И май наистина е така. Абе, отиваме да се чипкаме, много готино, не е от тук вход, айде пребахме се. Вътре е много готино, надявам се да успея да фана 2-3 кадъра, защото мисля, че е забранено да се снима. Но ще видим. Йони шпионият може да... Забравих да ви се похваля, че имам нови уникални бебчета. Искам да ги видите. Бруталка! Пишете в коментарите дали ви харесват новите ми обувки. Ей, ми скъпи приятели, тук се намирам в съблекалнята, но успях да ви снимам. А сега ще ви покажа как да си суша косата. А то е много готино, защото тук има лечебни такива тангентори. Има много готини басейнчета с голяма соленост, която е хубава за ставите, нали? За кръвообращение и за... Абе, за всякакви неща, аз не знам. Абе, просто чувствате много готино след като дойдете. Ето да видите. Глед. Това нещо не работи. Малко реклама им направих, която не заслужават. Може би проблем е в мене, не знам. А тук някакви немци ме гледат и викат толкова си говори. Сам сигурно е луд. Лоши хора. Най-накрая тръгна. Искам само да се оплача, че на този дядо му се пусна, а на мене не. Ами, не ви препоръчвам тези сушвари. Направиха ме на дупе. А, тук ще в Германия, нали са по-възпитани хората и сега да не казвам гъс, викам дупе. Ама направо съм си на гъс. А сега, котарачета, искам да ви покажа как си беля картофите, защото личната ми прислужничка я нямаше. Принципно така ми си ядеш един фламбиран октопод, но нищо и тези пържени немски картофи ще свършат работа. И разбира се, с повече сирен от скъпото. Значи, тук горивото е 1,88 евро. Ако го обърнем в български пари, да, ще кажем, че е скъпо. Обаче немците взимат евра, а ние взимаме левове. И какво става? В България плащаме 3 лева бензина, тук се едно плащат 1,88. Еми, как да стане? Е, затова няма футбол в България, да знаете. Ние вече се намираме в Нюрнберг и ето това зад мен е Свети Лоренц катедралата. Сега ще ви пусна просто няколко кадри да видите от Нюрнберг каква е архитектурата. Пак ще ми извинявате, че съм малко Рошов, ама... Бе, какво си извинявам всъщност? Но съм си готен Рошов. Е,
Ето и най-известната катедрала в града, не е като Бурдж Халифа, но пак става. А сега, котарачета, искам да ви покажа ето тази жена как направи две тюленчета от пясък. Шегувам се, бе, котарачета, знам, че са кученца. След като разгледах няколко забележителности, дойдох да изпия едно немско кафенце. О, вижте колко е голям. Искам да ви покажа ето тази специална машина за топъл чай. Лукс. Също така, котарачета, си взех ето този чизкейк с манго. Нямам търпение да го пробвам и да му се насладя. И ето сега ще дам моята оценка за този чизкейк. Не става. Мангото е много кисело. А сега визием с мен на битака. Опа, пардон, площада на Нюрнберг. Нюрнберг, бе, брат. Нюрнберг. Колко пъти да ти кажа? Айде, бе, и претенции имаш. Този щанд се едно баба си продава нещата. Този пък какво ме гледа докато снимам? Не стига, че яде и мляска, пък и ме гледа, тъпанар. А ето на тази ограда, като се качиш, трябва да завъртиш едно пръстенче три пъти, за да имаш... Не. Късмет, късмет и берекет. Оф, я. А сега котарачета е ред аз да се кача и да завърта това пръстенче, за да съм здрав forever. Реално, какво направих и не направих, не разбрах. Въртях там, пък ще видим какво ще стане. След това ще отида да пусна едно тото. А сега искам да ви покажа какъв баир ни чака. Мале, ужас. А това, котарачета, е най-старата бирария в Германия. Много е яка. А сега с моя дади отиваме, за да ми покаже немското знаме. Ето го и него. Бях много добър по биология. А това са оркестър без име. Дано да ми свират някоя яка чалка песничка. А сега, котарачета, ви показвам ето тази уникална гледка, която принципно е безплатна, но аз платих 100 евро, за да може да се насладя по-хубаво. А това дали е виенското колело? Не, Айфеловата кула. И ето да видите нещо по-хубаво от тази гледка, а именно моята усмивка. А в тази градина царя си е съдил чушките и доматите. И пътладжаните. Реших обаче да се върна на пазарчето, за да си купя по-ефтино олио. А сега, котарачета, искам да ви представя ето тази уникална река Марица. Това е Дунав, бе, брат. А и патки. Много са сладички. Разбира се, не колкото мен, но нека да не си правя повече комплименти. След това реших, че трябва да ходя да си търся някоя рокличка. Ти сериозно ли, бе, брат? Аз не нося рокли. След лудия шопинг, реших, че трябва да отида на мексикански ресторант, за да пробвам бурито. Знам, че е много известно. Ето го и луксозното бурито, което пробвах. Принципно си поръчах да... Още не съм го пробвал, брат. И сега, нека да го пробваме. Лично на мен не ми хареса, беше много люто, а аз не обичам чак толкова люто. А сега ще ви покажа, че има и щастливи хора без пари. Аз лично не го разбирам, защото мен лукса ме успокоява. А ето това е Панчаревското езеро. Сега, котарачета, е ред отново да отида на летището и да се прибирам към България. Котарачета, аз лично бях много щастлив, че бях в Германия. Видях се с моя дади, той ми подари няколко подаръчета, за които съм много благодарен. Видях много забележителности, запознах се с нови готини хора. Това ли е? Ами, ти кажи. Аз съм в твоите мисли. Казвай. Кажи аребате. Аребате. Пожелавам ви да сте живи и здрави и да не забравите да се абонирате за моя канал и да ме последвате в Инстаграм.